Трябва да събирам яйца от умрели хора. Има нещо в магазина. 25 яйца. Добре. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на Squid Game. Както вече знаете, два пъти бях прецакан жестоко. А майко мила, какъв е този дебелак? Боже господи, пази! Усещам загуба. Както знаете, два пъти стигам до финала и печеля и ми дава победата. Надявам се днес, третият път, да има късмет. Разбира се, вие ако искате още на Squid Game, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да развивате всеки ден. Да ви напомня, че днес ще бъда на живо в Трово в 19:00, като ще играем страшна игра, а именно Resident Evil 7. Така че днес ще бъде малко по-различен стрим, а вие не го изпускайте, линкът е долу в описанието. Освен това, вчера раздарахме един безплатен subscription, днес има шанс да раздадем втори, зависи колко хора дойдат на стрима. Разбира се, няма да бъдем гард, в принцип нямам и желание. А, слушалки! Чакайте да си дойда във ъгъла. Майко мила, вижте го този дебелия! Надявам се да не е добър. Опа! Тия се сблъскаха вече. Окей. Видях яйце! Мое! Не го пипай! Искам си яйцето! Айде! Първо яйце! Ето там умря. Яйца! Не! Ха-ха-ха! Този е нагъл. Ще си убием за яйца. Аз мислех, че всеки може да го взема. Ама за жалост е само по едно този. Това е толкова трудно. Дора! Дора и следователката! Дорче! Убийте ме! Не! Леле, сега ако умреш, ще я убия. А, как така оцеля изведнъж? Моля? Много странно. Айде, джи-джи. Ей там, ей там! Не знам какво се случи, ама... станаха малко хора. Те заради ти... убийте го! Убийте го, моля ви се! Яйце! Яйце! Няма яйце. Тагер ще играем. Помните миналият път тагера колко гаден беше. Аз мисля да се кача ето тук горе. И, опа. Мислих, че мога да скоча директно. Така. Определиха двамата тагери. И аз тук ще си пия сутрешното кафенце. Реално тук тагера, когато те пипне, не те убива, а ти прехвърля тага. И ако за това време не си го предал, умираш. Здравейте, приятели, да изиграем един кючек. Уху! Лелей, лелей! Ебавам се, бе! Майко мила, как ме изтресуха. Ейте да се кача някъде нагоре, че... надолу е опасно. Майко, тука директно скачам. Опа! Добре, качих се. Там отивам. Не, всъщност. Посредата ли е най-безопа... не! Мизерник! Не го очаквах! Безобразие! Забравих, че тук наистина всички са ти врагове. О-оу. Добре, отказа се. А, не! Да не си поспял да ме пипнеш. Малка твар такава. Дора, здрасти! Ела ти тука, бе. Ела ти тука, бе. Гледай го как ме блъска. Лягай, бе. Лягай, бе. Ще летиш, а така, падай долу. То свърши. Яйце! Събрал съм само едничко. Айде! Пригответе се да се бием!
Нощта настъпва! Ето тук пич, сега ще го пребием. Чакайте. Гледайте са. Ела. Ще го изненадаме, директно почваме да го спамим. Ще минем зад него, за да не може той да ни удря. Той тука бе, въшка! Ох, двама сме. Стой, не бягай бе! Ето аз какво ви казах? Удари го веднъж в гръб. О, този защо е толкова бърз? Бийте се! Аз не мога да си намеря някой, който не прави нищо и да си го убия просто. Ау! Уцелиха ме. Този има някакъв буст. Дора умира! Дорчето! Ела тука бе! Ето пич! Убиха го! Яйцето! Аз само заради яйцата идвам. Ама и Дора не бих отказал да пребием. Айде де! Гледай как бяга бе! Чакайте, много хора станаха. Тя май не си гледа хилта. Ми се струва. Топич бъгна! Убивам го! Айде бе, на един удар остана! Охо! Дора губи! Не! Дора! Открада ми яйцето! Целиха ме пак. Остави ме, намира ме! Гризач мръсен! Аз съм добър паркурист, няма да ме хванеш. Така, Дорчето. Оцелих е и не го зачете. Тия боеве са много смахнати. Леле. Там се усъкатиха направо. Безобразие. Поне оцелях. 1, 2, 3. Леле. Тима човека си заминаха тук. 4. Бисквитки! О! Трябва да я направя възможно най-бързо. Тук съм сигурен, че поне двама ще умрат. Така. Мале, дано ми даде нещо по-бързо. Така. Няма що. Опитвам се да го направя по най-бързия начин. Така. Успях! Айде! Кой ще умре? Този тук! Дора умря! Яйцето е мое! А, няма яйце. Тъжно. Оу! Тука без да бързам, че... Така. Давайте! Аз ще им го направя, не ме интересува. Добре. Колко пъти това бе? Направи го! Айде, лека! Иначе тия пичове нямаше да го направят никога. А времето тиктакаше. 37 секунди останаха. Е сега, ако не заслужавам да спечеля вие, изсъхнали твари малки. Йей! Радвай ми се. Радвай ми се, че аз го направих. Сега знаете тактиката, ще ги оставя да си избият и ще спечеля. Или всъщност, ако получа... О, не. Така, ой! Оцелих я за толкова малко. Как става това? Не го усети! Ама... Ах, каква си мизерна... А къде отиде другия? Добре. Бийте се. Наблюдавам. Така. Моя си. Пак не. Тът се не види. Давай, гард. Ступай я. Много е пъгаво биенето. Чакаме финала, какво да направим. Или е сега, ако не се забият тряско.
Няма, този е по-бърз май. Абе, това тук не е, да е по-бърз. Това е просто дилия. Забравих, че аз мога да си включа такова. Следващата игра, да не видим още до финала. А, моля, какво е това? Въже! Двама на един! Окей! Окей, харесва ми. Да. Успех! Успех! Много е честно! Давай, нашия! Давай! Дърпай го! Замина си! О, нямам думи. Това беше най-честната игра, която съм правил някога. И ес, този даже се радва. При положение, че бяхме двама на един. Това какво е? А, камък, ножица, хартия. Темит. Или какво? Чакай, Marbles? Това ли изписа? Предният път тук играхме камък, ножица, хартия. Е, това е много шибано! Аз тука ще умра! То това е 50 на 50 буквално! Ако спечеля, печеля... едно! Добре. Еми... тук има една тактика и тя е да маркирате само едното. Добре. Два пъти минаха. Три още. Поне веднъж трябва да спечеля. Готово. Оцелях. Надявам се онзи пич да си цъка каквото си иска, за да загуби. В момента дори да загуби останалите две, със сигурност ще оцелея, така че не ми пука. Бум! Още едно оцеляване. Ало? Ох, от теконт ми звънят. Шит. Добре, сега слизам. Иляне! Мале! Следи да вземеш едно нещо, моля ти се бързо от конта, че снимам. Не. Така. Какво стана? Какъв е този таймер? Не знам. Но усещам, че печеля. Усещам, че този ми пречи. Айде умри, де. Яйце. Джиджи. И този път. Ще бъда ли? Изписан като победител наистина. Изписа ми! Имам победа! Не мога да повярвам! Бях провъзгласен за победител, не мога да повярвам! Това е реално първата ми истинска зачетена победа. Спечелих две яйца. Еми хора, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още Squid Game, не забравяйте да чупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се, линк към всичките социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!